нашата партия е толкова силна и толкова голяма, колкото членове, симпатизанти и приятели има. И разбира се, те ще стават все повече. Предстоят консултации с президента на републиката, господин Плевнелиев. Ние ще искаме мандат от вас, за да можем да излезнем с много ясни тези и с много ясни визии. Да можем да си кажем тук, кое за нас е първо. Винаги пред една партия има избор. Дали да постави на първо място страната, дали да постави на първо място държавата, или да изчисли нещата през това как, през интересът на партията, може да постигне цели, които, надявам се, накрая също биха допринесли нещо добро за страната, но много е важно кое е първо и кое е второ в нашето мислене. Много е важно да останем себе си, много е важно да държим на думата си и аз смятам, че Движение България на гражданите няма по никакъв повод и по никакъв начин да се плъзне към популизма. Това е големия въпрос днес. Това е въпросът, който ние с вас днес тук ще обсъдим. Какви са параметрите на този популизъм? И как ние можем да предложим популярно, но не популистко решение? Решение, което да запази интересите на гражданите, на страната и да бъде разбрано от всички. Популизма всъщност прави една много, много грешна крачка. Той казва, единствено ние сме гласа на народа и никой друг. Аз съм с огромни политически подозрения към всеки, който казва, аз съм единствената истина и ще ме слушате само мен. Има много въпроси, на които отговор трябва да търсим. Да, ние имаме нужда от повече справедливост. Да, ние имаме нужда правилата да важат за всички. Да, ние имаме нужда от политици, които да бъдат отговорни и да бъдат държани отговорни през цялото време. Да, ние имаме нужда от такива правила, такава конституция, ще стигнем до този момент, когато по-нататък продължим с вас, но такава конституция, която ние сме си говорили в нашата предизборна платформа, конституция, която да дава възможност за носене на отговорност, да държи отговорни народните представители, конституция, която е повече от нормално при тази ситуация в страната с демографския срив и не само заради това, да преразгледаме броя на депутатите. Следващото нещо, за което аз ще искам да ни дадете мандат, това са приоритетите на Движение България на гражданите в парламента. Безспорно това е бюджет 2017. Аз съм имала повод много пъти да кажа колко много цялата парламентарна група разчита на Димитър Танев. Оказва се, че това в момента е най-острата политическа проблематика, а не техническа, свързана с бюджета. И ние имаме заместник-председател на бюджетната комисия. За мен образованието и за всички нас е нещо, което през този бюджет би се гарантирало. Не става въпрос само тук за заплатите, нещо, на което аз държа и за което знаете, че платих политическа цена. Но изобщо това, което е свързано с качеството на образованието. Трябва освен това да направим и рекапитулация на постигнатото в управлението за тези две години. Аз започнах с тези няколко думи да нахвърлям. И също дългосрочните задачи пред страната, по които Движение България на гражданите трябва да следи при никакви обстоятелства, да не се смени курса. Щом ние сме в политиката, този курс няма да бъде сменен по определени теми, които за нас са от изключителна важност. През цялото време ние ще правим политическите си изказвания, водени от две много важни разделителни линии. Популизъм и радикална нормалност.